Ага. Къде? Не приди. Има шори. Живко как кастричка. Малко клони ще заснемем. Дай газ! Почерозът ще се мъчи. Той те комбинат. Няма, не може тръгне нагоре. Так нищо е тук може Опа. да Не. Няма. Вижте му да не се мъчи го долу горе. След малко. На първо го прифърли. Опа. Почерозки не се ще оттърва мотора. Е голям работа. Аз ако съм бил, съм го хвърлил направо. Не ще оправя. Направите му място да мини. Ето го Джани колко е доволен. Доволен днеска от живота. Крикчето и той тук. Прави му масаж. Масажира го. Па Живко днеска цял ден си няма работа и за да чисти клони тук в гората. Айде. Ей го добри хубавеца и той даже и се разголял, сгорещил се и днеска. Той добре му дай да кажа. Журналист стана.